Здравейте отново с поредния запис на Радио Ера. С вас сме аз, Явор и Златко. И аз съм тук. Ще използваме проблема с водата в Перник като конкретна тема на това предаване, за да заявим своята позиция за този проблем, за причините, които водят до него и за алтернативните решения, които могат да се вземат при такива проблеми. Така че, нека накратко да представим с малко факти проблема в Перник. Може да маркираш, Златко, къде отиде водата, какво се случи там, какво са поискали хората и какво от среща властта е направила. Ага. Ами, къде отиде водата? Не е много ясно. Очаква се, нали, съда да каже. Но при всички положения водата отиде някъде, защото вече 2-3 месеца перничани ходят мръсни и жадни. Голяма част от денонощието там няма вода. И тия хора започна да... Т.е. доста отдавна вече им писна. В неделя мисля, че беше поредния протест. Все по-мащабни стават протестите. Не са забележителни с нещо особено, освен може би с това, че хората много добре знаят какво искат. Поне ако се съди по това, което виждаме, нали, от тяхното поведение. Искат две неща. Едното е кризисен щаб, който да реши проблема с липсата на вода. И другото е присъди за виновните. И двете неща ги искат от властта, която в крайна краища обещава, че, нали, се грижи за нас, че ще управлява водните ресурси и така нататък. Съответно, какъв е отговорът от среща от страна на властта? Правителството, там агенциите, така нататък, и ако ще се горни Европейския съюз, обещават около 35 милиона лева, т.е. една част, които вече са дадени, тия пари ще отидат за подобряване на канализацията и за нова пречиствателна, т.е. не за нова пречиствателна станция, но за подобряване на пречиствателната станция, което, разбира се, е малко, както казва нашия народ, под ердъшка чулка, защото дъжда вече падна, вода няма и да оправиш канализацията и пречиствателната станция някак си няма как да ти напълни язовира. Другото, което така правят управляващите, е да арестуват някакви хора, които би трябвало да са виновни, по проста причина, че те отговаряха за управлението на водата в тая област. Единият арестуван е бившата областна управителка на Перник, а другият е бившия шеф на ВИК Перник. Може би най-знаковия арест е на министъра на околната среда и водите Нено Димов, който сам по себе си е така личност, че заслужава отделен запис. Но него го арестуваха като, нали, отговорен за случващото се и той някак си от ареста успя да си подаде оставката и съответно министър-председателя я прие. Цялото нещо, изобщо цялата тази акция с арестите, така напомня на една модерна пиар акция на новия главен прокурор, което се заслужава да бъде отбелязано, защото мисля, че въпросният прокурор е сравнително недолюбван от населението. Явно там някакви стратези са го забелязали това нещо и са решили, че трябва да му повдигнат малко акциите, но така или иначе личността на прокурора няма отношение към темата. Добре, но това са фактите. Защо избра темата? Накратко. Ами защото проблем има и той е много по-сериозен от Перник. Проблема не е от вчера, не е само в това място. И този проблем вероятно те първо ще избива по един или друг начин, защото не е само с водата, ако щеш. И този проблем има своите проекти за решение в очите на властта. Тия проекти вече не ги предлагат не 30, ами сигурно 300 години. И тия проекти нямат, всъщност не решават такива проблеми. Нашия проект на анархистите, който би трябвало според плана накрая да опишем и да предложим, решава такива проблеми. Но, за съжаление, няма откъде хората да чуят за него. И затова решихме да направим такова предаване, в което да опишем точно, нали,
как мислим, че подобни проблеми могат да бъдат решавани. Ами е Разбирам. хубаво да опишем самия проблем малко по-подробно. Да, това ми беше следващия въпрос. А по отношение на водата, какви други проблеми можеш да маркираш? Има ли други подобни проблеми в други градове и с други язовири? Ами, сега, с язовирите по принцип има проблеми в България, по проста причина, че не са управлявани особено успешно. Конкретно сега, когато стана така известен случай с Перник, в няколко града хората започнаха да изявяват притеснения. Примерно единия беше Сливен, но в Сливен изглежда нещата са доста стабилни, поне доколкото успях да преценя от реакцията на местното водоснабдяване. Просто хората казах, че има гарантирана вода за до пролетните валежи поне. В Шумен обаче това, което се случи, е, че някаква група доброволци, както те се описваха, успели да, т.е. опитали да проучат положението според тях, и в язовира няма вода, сметка на това има много течове от него. Обаче тази информация излезе малко преди нова година и от тогава нищо повече не се чу по въпроса. И аз подозирам, че подобно на случаите в Перник, в които хората, които организираха протести, бяха привиквани, карани да подписват декларации, предупреждавани от властите, т.е. от МВР буквално и така нататък. Подозирам, че в Шумен се случи нещо подобно и медиите съвсем съзнателно заглушиха цялото нещо, защото в Шумен поначало с водоснабдяването има проблем и най-вероятно не е трудно, ако човек тръгне да раздуха нещо, да го раздуха. Затова сигурно превантивно, нали, тия, които опитаха нещо да направят, бяха заглушени. За сметка на това обаче в Благоевград явно няма как да го заглушат проблема. Там в язовира има вода за още няколко седмици, ако не се лъжа. И ясно е в Благоевград къде е отишла водата. Водата е отишла в частен ВЕЦ. Не мога да ти кажа точно коя мутра беше собственик на ВЕЦа, но това, което съм запомнил, беше, че ВЕЦа някак сам се контролирал, защото разбираш ли, от ВИК-то не може ли да го контролират. Тоест, проблем определено има, този проблем не е от вчера и най-вероятно ще се засилва. Тоест, нали, може да видим тенденция. Сега, ако се вярва, нали, на опозицията, нещата скоро ще придобият някакви апокалиптични размери, нали, но за мен това е несериозно. Няма нужда да обръщаме внимание на... Това са обичайните театри, да. Да. Но сега ти казваш, че зад тия проблеми с водата стои управлението. Все пак, погледнали статистиките, природата, дали има някаква дан за това нещо? Какво казва статистиката за валежите през 19-та година? Сравнена с предходната, например. И сега аз гледам така валежи собственоръчно, да кажем, че имам частен интерес по този въпрос. И на мен се мисля, че причината в Перник да няма вода е, че просто не вали. Обаче, когато се разроих, нали, се оказа, че всъщност тая година в национален мащаб, нали, в цялата страна, е валял повече, отколкото миналата. А включително и последното 3 месечи. Има места, нали, примерно в Разград, е валяло значително по-малко, но като цяло в страната и конкретно ако щеш в метеорологичните станции там около Перник, е валяло повече, отколкото предишната година. Тоест в никой случай не може да кажем, че липсата на вода се дължи на това, че просто вода няма. Напротив, вода има и причината да я няма тая вода е, че някои хора са я похарчили за нещо или са я излели, ако искаш, по най-глупавия начин. Нали? Така че, когато тая вода трябва на някого, всъщност да не бъде налична. Между другото, това оказа се, че не е прецедент. Сигурно всички се спомнят, преди няколко години имаше доста наводнения от различни язовири, които се бяха скъсали. По проста причина, че управлението, нали, не само на тия язовири, а на язовирите в България, по принцип е проблемно. Имаше доста жертви. Сега те бяха по-малки язовирчета и медиите, които повтарят като папагали властта, общо взето, обясняваха, че проблемът бил, че нямало ясна собственост. Но човек, ако се върне така малко по-назад, се оказва, че примерно с един язовир Искър,
нали, на който е пределно ясна каква е собствеността. През 90-те години е бил източен по същия начин, както сега се източват Пернишки язовир, Благоевградски язовир. Тогава са източили язовир Искър в интерес на Мултигруп. Защото Мултигруп е държава Кремиковци, съответно явно в тия предприятия, колкото повече вода налиеш, толкова по-голяма печалба изваждаш. И просто Мултигруп са натиснали Янчулев да източи язовира в посока на Кремиковци. Съответно софиянци мисля, че пак бяха на режим на водата. Подобно на това, което се случи днес в Перник. Така че тая немарливост и безхаберие съвсем не е само в Перник, съвсем не е от вчера, съвсем не е на това правителство. По-скоро е правило, отколкото изключение, водата да бъде управлявана по този начин. Кажи нещо повече за това каква е собствеността. Говорим за язовирите, за вецовете, за ВИК-тата. Ами, виж сега, сигурно го питаш това нещо в контекста на това, кой точно е немърлив и безхаберен. Да, сега... тъй като отзад стои управлението, нека да поясним какви са интересите, които стоят зад това нещо, ако твърдим, че проблема се корени в управлението на водата. Конкретно в Перник собствеността на ВИК-то е държавна и общинска. Там горе до 50 на 50 са разпределени. Да. Обаче това не значи, че немърливостта и безхаберието са функция на държавната и на общинската собственост. Когато се разровиш в детайлите за това къде е отишла водата, оказва се, че нали, формално погледнато, според статистиките на самото водоснабдяване, 70% от водата е изтекла в някакви загуби. Разбира се, една част е в водопреносната мрежа, която сигурно е строена по байтошово време, примерно, или нещо такова. Но една голяма част е отишла по някакви тръби, нали, както стана ясно напоследък, по някакви тръби, които са съвсем сериозни тръби, а не течови в системата, нали, закачени за нея след язовира и отиващи по, буквално в някакви частни джобой. Примерно единият джоб е стомана Перник, предприятието. Сега те, нали, почнаха са ни обяснения, кой точно бил виновен, ама как той от стомана не бил виновен, ама как те не искали вода, а пък от язовира им пускали някакви такива глупости, което, нали, би трябвало да е безинтересно за страшния слушател. Нали, това е проблем на тия, които трябва да осъдят някого. Но важното е, че в крайна края тая вода е стекла в тая посока, буквално в печалбата на някакъв частник. Да, т.е. държавната власт обслужва частния интерес. Да. Друга част от водата е стекла в посоката на някакъв частен вец, който е собственост на, нали, през няколко човека сигурно, на ДПС и май конкретно на Пеевски. Тоест поставени лица на Пеевски държат частния вец. Било пълно с още други такива по-дребни нарушения, нали, които дори не съм се постарал да запомня. Тоест, нали, немърливостта и безхаберието не са просто типични само за това управление на, нали, за държавното управление на собствеността. Напротив, аз мисля, че трябва да търсим някакви обективни причини за тая работа. И обективните причини за това, което се случва, нали, в момента, са от една страна, че инфраструктурата е амортизирана, съсипана, неподдържана и така нататък. И от друга страна, че това, което го има все пак като инфраструктура, тия, които го управляват не в интерес на потребителите, а в интерес на някакви частни предприятия. И по-лошото е, че ако погледнем някакси по-отвисоко, се оказва, че няма как да бъде иначе, защото живеем в общество, в което всяко начинание, включително и държавните и общински предприятия, разбираш ли, примерно като ВИК Перник, което е, нали, 49% общинско и 51% държавно, от него се очаква преди всичко то да работи на печалба и тая печалба вече да я разпределя както, нали, намери за добре. Но печалбата е основният критерий, според който трябва да работи това предприятие. Отделно, че има някаква корупция, нали, и всъщност печалбата изтича в някакви други хора. При това положение, когато, нали, от всяко нещо се очаква да работи на печалба, когато тия, които имат най-много пари, съответно са най-много уважавани и те задават тон на обществото, няма как да очакваме някакви хора да инвестират в инфраструктура, която ще работи примерно 30-40 години.
Тоест казваш, че няма никакви решения в дългосрочен план. Ами да, значи в дългосрочен план това нещо просто е ясно, че не може да продължава така. И по-важното е, че то ясно е не само на нас това нещо, ясно е сигурно и на хората в Перник, ако щеш, ясно е и на журналистите, ясно е и на тия, които управляват държавата. И големия въпрос не е да продължаваме ли така или не. Големия въпрос е какво трябва да се направи с такива обществени ресурси, които малко по малко затъват все повече. И има ли примери, да? Има ли примери, извиня, че прекъсвам, за това, за някакви решения на подобни проблеми? Можеш ли да извън нашата страна, разбира се? Ами виж сега, има да, в крайна краща в нашата страна, още взето нещата функционират по един и същ начин обикновено. Нали, има изключения, примерно Софийска вода на 70% е частна. Тя също не може да се похвали, нали, с кое знае колко високо качество там услугата, но да кажем, че е по-различно, поне формално погледнато от това, което е в Перник. Та, има примери, но за съжаление това, което дали се наблюдава по света общо взето, е един и същ процес на приватизиране, буквално, на подобни ресурси. Сега, аз не казвам, че навсякъде, където е частно водоснабдяването, нещата не работят. Примерно във Франция се оказва, че голяма част от водоснабдяването е частно и, както виждаш, нали, французите се бунтуват за какво ли не, но аз не съм чул да се бунтуват за това, че нямат вода или че им е много скъпа. Нищо да има, нали, такива случаи, но явно не са чак толкова значими. Да, но доколкото разбирам, това има друг исторически контекст, доста по-назад във времето. Да, да, там нещата са още, може би, на стотина години и повече. Нали? Още в присъздаването си, нали, тия инфраструктури са били част, голяма част от тях. Сега в по-голямата част от света обаче не е така. Обикновено това са инфраструктурни проекти, които са реализирани от държавата. И той е общия процес, който тече навсякъде, че те малко по малко биват приватизирани. Под давлението на едни и същи политики, които идват, ако щеш, от Световната банка и от Международния валутен фонд. Да. В тия държави, които не са контролирани толкова силно от тия институции, като например там Германия, ако щеш, и други подобни държави, съответно това нещо не се случва. Или ако се случва, се случва достатъчно прилично, за да няма, нали, толкова негативен ефект върху населението. Обаче в повечето държави, колкото по-слаби икономически и по-зависими политически са, толкова по-брутално, да, точно като нашата. Разбира се, има много по-слаби икономически. Не знам дали има по-зависими политически от нашата, но икономически сигурно има по-слайна. Върху тия държави, нали, нацика е много по-силен и там нещата се случват много по-брутално. И има един учебникарски пример с Боливия, където правителството, за да му отпуснат поредния заем, нали, от Световната банка, е било принудено да приватизира водата в, мисля, че някакъв боливийски щат или в град. Сега, нали, ако кажа конкретно, че излъжам, това или иначе не е толкова важно. И ефекта от тая работа е бил, че голяма част от хората на практика са останали без вода. Защо са останали без вода? Защото цените рязко са скочили. Идва някаква американска корпорация и казва, гледайте сега, ние тук, понеже имаме такива разходи, искаме толкова и толкова печалба, нали, да дойде при нас, трябва да дигнем цената примерно 3 пъти. И голяма част от тия хора просто не са можели да си плащат. Съответно, корпорацията какво прави, нали, за да се максимизира печалата? Ами то в този квартал тук трябва да поддържаме примерно 100 км, кажем, нали, тръба, при положение, че 10 къщи само си плащат. Цап, въртим крана и спираме на тия водата и спираме да поддържаме тръбите. И още повече хора остават без вода. И при това, нали, когато се е стигнало до там, просто хората са излезли на улицата, просто защото трябва да... Това е Боливия в края на краищата, нали? Не е Русия, в която, нали, има много повече вода, чисто практически. Тия хора трябва да пият някаква вода, нали? Излезли са на улиците, стигнало се до сериозни бунтове срещу корпорацията и, разбира се, срещу собствената им власт. Просто причина, че такива корпорации властта ги пази. Нали? Те не са някакви такива, как да го кажа, природни
дадености. Просто има едно правителство, което има една полиция, която полиция пази частната собственост на корпорацията, в случая някакви приемно водни кладенци там, нали? Стигнало се и до такива бунтове, сблъсват си, има хора убити, докато накрая правителството се е видяло принудено. Сигурно, нали, Световната банка съответно се е затворила очите, но правителството е било принудено да изгони въпросната корпорация. И нещо повече, било е принудено да остави хората да управляват въпросния ресурс сами. Може да намерите информация за този случай, нали, в интернет, може и по-нататък да стане дума за него. Но определено има и по-различни случаи, нали? Не, както казах, масовото решение, което се предлага по целия свят, не само в България, е приватизация. Но важното е, че, нали, има и по-различни решения и в крайна краища целта на нашия запис е да ги представим поне повърхностно. Да, но според мен за много хора алтернатива на приватизацията е национализацията. Искам да кажеш няколко думи за това, дали тя може да е решение и ако не, каква друга алтернатива тогава може да има? И сега, аз се опитах да подходя малко по-логически. Аз, нали, като човек, който в крайна краища е роден преди 89-та година и е запомнил все пак нещо от това, и е роден, т.е. е живял по-голяма част от живота след 89-та. Имам собствени наблюдения и някакси ми е безвъпросно защо точно национализацията не може да бъде решение. Но тук ще се опитам логически да го обясня. Първо, значи, за да имаме, нали, изобщо решение на проблема с управлението на водите, първо има някакви чисто инженерни решения, които трябва да бъдат намерени. Нали, как да я вземем тая вода, която излиза от земята, пада от небето, по някакъв начин да я докараме до чешмите на хората. Ти говориш за чисто управленските конкретните мерки. Не, не, буквално за инженерни мерки говоря. Разбираш ли, язовир, тръби, нали, кранове, ако щеш, е тия неща. Нали, организацията на инфраструктурата. Да. Най-общо казано. После трябва да се извадят една маса пари или човешки труд, или природен ресурс, или там от което има нужда. И тази инфраструктура бъде построена. Сега, и после... В нашия случай хубавото е, че, нали, ние ги имаме решенията вече направени, инфраструктурата построена. Някаква има, да. От някакви хора, които са били навити да правят такова нещо, просто защото са мислили за 20-30 години напред, нали, че инвестицията се заслужава. Сега, за да работи обаче цялото нещо достатъчно добре, трябва то да бъде управлявано в интерес на потребителите, а не в интерес на някой друг. Нали, било то държавата, било то... т.е. държавните чиновници, ако ще е, защото някои хора не правят разлика между държавата и собственото и население, или между управниците и подчинените някак се не могат да направят разлика, затова ще кажем, че трябва да се управлява в интерес на населението, а не в интерес на държавните чиновници, политиците и така нататък, и не в интерес на някакви частни предприемачи, които в крайна краища се опитват, нали, да спечелят от цялото нещо. Да, но сега аз тук пак ще те спра за малко. На мене дори ми е също по-трудно да видя по какъв начин частни интерес може да проваля управлението и поддръжката на една такава инфраструктура, ако той не носи директна печалба. Но ми е по-трудно да видя как това се случва при когато има национализация, значи когато има държавен капитализъм, по какъв начин зад управлението на една такава инфраструктура може да стои държавни интерес, интереса на чиновниците и пак това да не е в интерес на обикновените хора. Това е по-трудно видимо. Можеш ли да го маркираш и по някакъв начин да го нагледиш? Да е малко по-ясно. Да, сега още повече ние имаме доста примери, нали, както казах, по целия свят, т.е. голямата част от света, тия обществени ресурси са били организирани и управлявани от държавата, всъщност, чисто исторически погледнато. Да. Така. Сега, това нещо важи и то продължава да важи в много държави, когато властниците, тия, които управляват държавата, имат стратегическо мислене и стратегически цели. Примерно, тук, както беше преди 89-та година, те мислеха, примерно, ако фанеш 60-70 години, тия хора са управлявали още 20-30 години напред. Сигурно са мислили да управляват още 200-300 години напред.
ако щеш техните деца, голяма част от тях и в момента управляват. Нищо, че нали, системата е сменена, вече е капитализъм, дрън-дрън-дрън. А, така, тия хора, когато са строят инфраструктура, такива хора, такива държави и такива властници, те имат стратегическо мислене и варят пари, без да търсят да спечелят пари, наливат пари, нали, от държавните пари, за да може това нещо да бъде направено, тия хора пият вода примерно след 20 години, предприятията работят, язовирите функционират и така нататък. И хората, които са които управляват тая инфраструктура, нали, на тях им бъде и бива търсена сметка по същите причини. Просто защото, когато Тодор Живков, нали, е бил генерален секретар на партия, той е мислил след 10 години пак да е генерален секретар на партия. Той беше, ако не се лъжа, 33. И той е искал след 10 години тия хора в Перник, нали, да са били изкъпани, там напоени и да продължават да работят, а не да му се бунтуват, както днеска хората в Перник се бунтуват. Тоест, то не е кой знае какъв бунт, но в края на краищата недоволни са и гледат на криво правителството. По тия причини, в такива държави, които има стратегическо планиране, нали, такива обществени инфраструктури още взето се планират прилично. Просто защото това е необходимо условие да функционира държавата. Сега, какво се случва обаче последните години с нашата държава и с по-голямата част от страните по света, нали? Тия обществени ресурси биват приватизирани, съответно не биват управлявани така стратегически, защото частниците не само в България, но навсякъде, общо взето това, което правят, е гледат да оскубят печалата и да избягат, нали, ако се наложи. Тоест ти казваш, че това е всеобща тенденция? Да, тенденцията е всеобща и тя е всеобща, защото малките държави, слабите държави стават все по-зависими. Примерно в една държава като нашата, изобщо не е ясно дали Бойко Борисов ще е на власт примерно до година, ако щеш. Съответно, той, на него може да му се наложи да избяга. Пълно е с примери в света, в които до вчерашния министър-председател е избягал буквално от страната. Няма нужда сега тук да ги посочвам. И такива хора нямат интерес да варят държавни пари, които могат да ограбят собственоръчно, да ги сложат собствените чубови, когато избягат, примерно, в Южна Африка, нали, да имат няколко милиона повече. Нямат интерес тия няколко милиона да влязат в инфраструктурата на Пернишката община, за да може хората в Перник да пият по-качествена вода по-евтино. За какво име? Това е, както казах, така световна тенденция, просто малките държави стават все по-нестабилни, властта в тях става все по-нестабилна и несигурна и съответно местните управляващи опитват да буквално да спечелят, също като едни частни предприемачи, колкото може повече, за колкото може по-малко време. Още повече, че има натиск от тия големите корпорации, мултинационалните, да приватизират водата точно по този начин. Примерно Софийска вода, казах, е 70% частна, но тя не е 70% българска. Тоест тия 70% не са на българска корпорация. Просто така е тенденцията. Има ли нещо голямо за крадене? Идват големите да, батковци. Само, ще те прекъсна само за да се опитам да обобщя, казвайки това аз как чувам твоите думи накратко, а ти да ми кажеш дали правилно те разбирам, за да стане по-ясно това нещо. Доколкото аз хващам твоята мисъл, и това за мен е супер интересно и супер важно е, че днешната световна икономическа реалност е такава, че все по-малко има реални условия за генериране на някакви национални интереси, особено в по-малки държави. Което от своя страна прави така, че няма условия за дълготрайни решения и стратегии в национален план. И да, все по-малко това може да бъде някаква посока, в която да се търсят дълготрайни решения съответно на такива проблематики. Тоест, че поради това национализациите не са алтернатива, която може да се търси в днешно време. Да. Какво е, опитвам да кажа. Какво тогава може да се направи? Каква друга алтернатива има? Ами, както казахме, това, което те предлагате, е приватизация, което, нали, буквално означава разграване на този уж обществен ресурс, нали? Всичко, което може да бъде изсмукано от него като печала, бива изсмуквано. Въпреки, че на други места, освен в Боливия, мисля, че не е имало чак подобни бунтови прогонвания на някакви инвеститори, както те обичат да ги наричат. Навсякъде
без изключение, цената е скочила значително след приватизацията. Тоест, хората в крайна края ще идват и си правят сметка така, не искаме да имаме толкова печалба, трябва да дигнем цената толкова. Какво можем, да предложим ние тогава? Това, което ние предлагаме, не е приватизация, а нещо, което ние наричаме социализация, което буквално означава, че т.е. не собствеността, а контрола върху въпросния ресурс и върху инфраструктурата, която го обработва този ресурс и го предоставя на хората, трябва да бъде да премине в ръцете на тия хора. Примерно в случая с Перник, това означава всички хора, които ползват услугите на ВИК Перник, да поемат контрола над въпросното ВИК. Пълния контрол, тоталния. Значи, това значи те да назначават, те да уволняват, те да имат крайната дума по отношение на две неща. Едното е цената на услугата и другото е инвестициите, т.е. нали, разходите, не разходите, ами това къде ще отидат парите, които те ще плащат за тази услуга. Буквално ако ВИК събира примерно 1 милион на месец, то 1 милион как ще се разпредели, би трябвало да е решение на хората, които живеят и ползват този ресурс. А как е осъществимо технически това, ако всеки трябва да може във всеки един момент да упражни контрол? Сега, не е задължително да е във всеки един момент, нали, има исторически примери достатъчно на подобни социализации, които са работили. Примерно в Боливия, това, което са направили, разделили са водоснабдяването на този град на различни водни комитети, кооперативи, които са решавали проблемите по места. Но това сигурно е, нали, инфраструктура, т.е. не инфраструктура, на въпрос на ситуация. В София, в Перник, след като, нали, водата идва от един язовир, сигурно би трябвало да има друго решение, но там са намерили такова решение. И всички тия кооперативи са успели да обслужат близо 80% от населението на града. Останалите 20% ги обслужва някаква общинска ВИК компания, просто защото въпросната корпорация била прогонена. Но, нали, те имат свое решение, тия комитети са управлявани от цялата общност, която стои за тях, която ползва водата им, и това нещо и в момента работи. Те самите признават, че, нали, може да работи по-добре, т.е. има сигурно какво се подобрява, но в крайна краща хората са си решили проблема по този начин. Добре, обаче, за да не ни обвиняват в тенденциозно с пример с Боливия, за да не го разтягаме прекалено много, кажи ми, хората в Перник, според тебе, как могат да упражнят своя контрол хипотетично, ако имат те управлението на този ресурс? В момента няма никакъв проблем, са направено мобилно приложение и в това приложение човек да се, примерно като го питат дали трябва да бъде сменен там съответния шеф, нали, или дали е доволен от услугата и така нататък, да се даде мнението. Ние го даваме си мнението по цял ден за какви ли не услуги на Google, примерно. Тоест Google пита. Не знам дали си обърнал внимание, може би ти му цъкаш там отказ, но изобщо не е трудно да се направи. Още повече, че такова приложение може да бъде ползвано за куп различни неща, нали? Няма нужда да е специално за ВИК Перник да се пише специално приложение. Значи проблема не е технически, не е и организационен. Проблема е по-скоро как да бъде придобит контрол върху въпросния ресурс и въпросната инфраструктура и въпросното предприятие, ако щеш. Но, за съжаление, този проблем няма лесно решение. Ако се обърнем пак към историята, защото казах, в историята има куп примери за такива процеси на социализация. Такива неща се случват обикновено в момент на криза, когато самата власт, ето както е била в Боливия, самата власт вижда, че така повече не може, но не е достатъчно силна, за да наложи своето решение, което в край на краищата не е устойчиво, е нов начин за ограбване. Така че аз не съм казал, че в Перник хората още утре ще могат да придобият контрол върху управлението на ВИК-то. Но това е единственото работещо решение всъщност. И ако искаме да имаме работещи решения, ако искаме да се решим тия проблеми, тия проблеми не са само с водата, те са с въздуха, ако щеш, с буклука сега е много модерно, ако щеш проблема с норвежките джендъри, които идват да ти вземат детето, нали, всички тия дивоти, единственият начин да решим тия проблеми в наш интерес е ние да имаме контрол.
Как ще го вземем е технически въпрос, на който трябва да намерим отговора, просто защото иначе няма можем да си решим проблемите. Накрая искам да завършим с две неща. Първо, още веднъж да кажеш защо е важно да заявим нашата позиция. И второ, можеш ли да направиш някакви изводи или някакво кратко обобщение да дадеш в завършек на това говорене? Ами защо е важно? Защото ако продължаваме така, а ние продължаваме, дето се вика откакто се помня, ако продължаваме да чакаме властта да даде пари да осъди някого, проблемите ще останат нерешени в крайна краща. Значи, представи си какво ще стане в Перник, примерно. Добре, така или иначе ще паднат дъждове тая година. Язовира ще се напълни. Ще осъдят примерно Нено Димов, въпреки че това е много малко вероятно според мен, но нали, някого сигурно ще осъдят. Да. И до година частния ВЕЦ пак ще е там. Стомана Перник пак ще е там. Инфраструктурата, да кажем, ще я подобрят малко, но тя след още 5 години ще се скапи. Ще се надупчат други места. Управлението ще продължава да се държи по същия начин, просто причина, че то за това съществува. Нали? Те са същите чиновници, подчинени на същите правила. Ако общността е толкова пасивна, съответно те няма да се съобразяват с нея и така нататък. И след известно време проблема ще се появи по същия начин. Примерно може да не е с нали, липсата на вода в язовира, а може да е с късаната стена на язовира. Но от тия проблеми няма да се отървем, ако продължаваме да търсим решения там, докъде сме ги търсили сега. И ако продължаваме да чакаме някой друг да ни предложи решението. А логически погледнато, единственото решение, което може да бъде предложено и което би работило в интерес на масата от хората, на тия, които в крайна краища би трябвало да са собственици на ресурса и суверен на държавата уж, е решението те да имат пряк личен контрол върху това какво се случва. И този контрол, за съжаление, минава през отнемането на контрола на държавата, на самите държавни институции. И това трябва да е ясно на всички нас. Ако си правим илюзията, че ние ще контролираме някакви чиновници, които явно не контролираме. Би трябвало да е очевидно до сега. И те вече ще контролират в наш интерес нещо друго. Просто това няма как да стане. Никога не е работило и сега не работи. И то се доказва ден след ден това нещо. Тоест, както разбирам, можем да кажем от една страна, че решение на парче няма и че както те разбирам, остават отворени въпросите дали такива решения могат да работят при наличието на едър капитал и при наличието на монопол над насилието. Ами да, но това са въпроси за друго предаване. Ами, ако няма какво повече да добавиш, аз ти благодаря за всъщност има участието. Заповядай. То не, сигурно не го очакваш, но имаше различни отзиви на първия запис, който направихме. Сега няма време да ги коментирам всичките, но единия отзив е, че защо не го правим живо предаване, както го правихме по-рано. Ами, основната причина е, че живите предавания всъщност изискват много по-тежко натоварване на нас и дори на слушателите, ако искаме да ни слушат на живо. Пък те, ако никой не слуша на живо, няма смисъл да правим живо предаване, нали, очевидно. На този етап мисля, че няма смисъл от такова нещо. Просто ние се ангажираме с точно време, те се ангажират от своя страна. Но е хубаво да имаме обратна връзка. Така че ако някой има нещо да коментира, нещо да помогне, ако щете, намерете начин да се свържете с нас. Имаме контакти във Facebook, имаме контакти на сайта. Някои от вас, даже сигурно много от вас ни познавате лично или поне са се свързвали във времето с нас по някакъв начин. Така че ако искате да реагирате на това, което правим, винаги сте добре дошли.
До сега не е било да се обидим на някого, например, че е казал нещо, да, което да не ни хареса. И така, довиждане от мен. И слушайте ни следващия път. Още не знаем каква ще бъде темата, но надяваме се да ви е интересно. Благодаря отново и до следващата ни среща.